В емисията ще видите. Европейската комисия по околна среда гласува за забрана на употребата на пластмасови изделия за еднократна употреба. Огромни медузи пречат на рибарите да ловят паламут. Метеорит подпирал 80 години врата във ферма, струва 100 000 долара. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Въпреки новината за екстрадицията от Германия на Северин Красимиров, считан за убиец на журналистката Виктория Маринова, вълненията около случая не стихват. Напрежението в Русе продължава, а бруталното убийство стана повод криминални психолози да заявят, че обществото ни е станало твърде толерантно към психопатните прояви. Престъплението срещу Виктория Маринова е извършено случайно, счита експертът Росен Йорданов. Уликите показват, че извършителят е с нисък самоконтрол, тирания на нагона и страстите. Според специалиста, едва ли има подбудителство и съучастие, тъй като обикновено такова престъпление се извършва от един човек. Убиецът е асоциален, по мнението на психолога. Според него е и вменяем. Той е с ценност на деформация на характера и неспособен да изпитва емпатия и състрадание към болките на жертвата. Хората с психопатна структура на характера имат силно усещане за самоуневиняване по анализа на психолога. По думите му, обществото е станало толерантно към такива прояви в ежедневието, а в един момент всеки може да се превърне в убиец, в зависимост от състоянието, в което изпадне. В 21 век няма престъпление, разследването на което да не е свързано с телефон, лаптоп или друго електронно средство. Устройствата на съвремието могат както да ни улеснят, така и да станат средство, чрез което да бъдем проследени и открити. Това заявява експертът по киберсигурност Любомир Тулев. България не е отделна част от останалия свят, що се касае до киберпрестъпления. Даже напротив, статистиката показва, че сме на едно от челните места, не толкова по брой жертви, колкото по извършители. Не е тайна в общественото мнение, че именно българи и румънци основно са така големи хакери, и въобще хора, занимаващи се с скимиращи устройства, занимаващи се с извършване на хакерски атаки. Така че по-скоро за България така има мнение, че сме по-скоро хората, които реално създаваме и извършваме тези киберпрестъпления, отколкото да бъдем жертви. Най-ценната разменна стока в съвременния свят е личната информация. И предоставяйки нашите данни на различни търговски сайтове и социални мрежи, в един момент не знаем в чии ръце могат да се озоват те. Тяхната основна цел е по-скоро да събират нашата информация, да обработват единствено и само за нуждите на маркетинга. Но, както се видя, има и случаи, в които тази информация бива преустъпвана на така наречените third parties, т.е. това са външни организации, които по някакъв начин, било то чрез договор или не, или авторизирано или неавторизирано, имат достъп до тази информация, до нашите лични данни, които вече тази информация почва да бъде използвана срещу нас. Така нареченият случай Cambridge Analytica, знаете, в щатите твърди се, че именно чрез тази информация е било променено мнението на избирателите в щатите за президентската кампания на Доналд Тръмп. Вече обичайна практика интернет доставчици и социални мрежи да си сътрудничат с органите на властта при откриването на престъпници, особено в развитите държави. Тревожното обаче е, че намесата на хакери могат да превърнат в престъпник и обикновения човек, без дори той да подозира, заявява киберспециалистът. Ново обозначение влиза в сила за горивата, продавани по бензиностанциите в Евросъюза. За напред знаците за бензин ще бъдат кръгли, за дизел квадратни, а за газ ромбоидни. Променят се също цветовете на обозначенията. Те ще бъдат с черни надписи и геометрични фигури на бял фон. Предвижда се новите обозначения да бъдат въведени също в Исландия, Лихтенщайн, Норвегия, Македония, Сърбия, Швейцария и Турция.
Комисията по околна среда на Европейския парламент гласува за забрана на употребата на пластмасови изделия за еднократна употреба от 2021 година. Евродепутатите приеха доклада с голямо мнозинство и добавиха към този списък много леки полиетиленови торбички и предмети, като пластмасови чини и прибори за хранене. Използването на продукти, за които няма алтернативи, се предлага да бъде намалено до 2025 година. Това са кутиите за еднократна употреба, както и контейнери за храна, десерти и сладолед. Докладът ще бъде подложен на общо гласуване от Европарламента между 22 и 25 октомври в Страсбург. Идва краят на добрите времена за региона на Централна и Източна Европа и по-конкретно по отношение броя на компаниите в несъстоятелност. Това заявяват специалисти от инвестиционния сектор. По думите им, промените в досегашната тенденция на силен растеж ще се усетят в региона, но в България техният ефект ще се забави. Въпреки благоприятната икономическа среда в Централна и Източна Европа, е налице увеличение на задлъжнялостта на корпоративния сектор и масово дружествата в България не са успели да се възползват от подходящите условия. Много инвестиции бяха замразени и не всички успяха да разгърнат потенциала си, посочват експерти. Освен че задлъжнялостта на компаниите у нас остава висока, необслужваните кредити продължават да са проблем. Най-сериозни финансови затруднения изпитват дружествата от секторите строителство, търговия на дребно и едро, търговия с недвижими имоти, както и храни и напитки. Сред причините за това, освен високата задлъжнялост, са ограничените възможности за достъп до финансиране и лошото управление на ликвидността. Натиск върху дружествата упражнява и по-високата цена на труда, посочват още от бизнес сектора. Националният осигурителен институт ще издава удостоверение за профилактика и рехабилитация до 24 октомври. След това програмата за тази година се прекратява заради изчерпване на парите в бюджета на Държавното обществено осигуряване. Последната дата, на която хората могат да подават документи, е 25 октомври. През 2018 година програмата започна на 23 март и за нейно финансиране бяха предвидени малко над 20 милиона лева. До края на октомври те ще бъдат напълно изчерпани. През март до година програмата ще бъде отворена отново. Огромни медузи късат мрежите на рибарите и пречат на улова. Често лодките се връщат празни, въпреки изобилието от паламут и чернокоп, оплакват се в рибарското селище Чингенескеле. От около десетина дни в Черно море са излезли медузи-гиганти, които освен че са опасни за хората при допир, пречат и на риболова. Само преди дни риболовният сезон беше открит официално. Рибарите се подготвяха за него почти цяла година. Изненада обаче се оказа тази година не липсата на риба, а големите медузи, които късат мрежите на местните. Медузи има в момента много. Пречат много. Защото мрежите са цапат, късат са. Много големи са на такива, 50 на 50 може би. Има и малинкички. Сега има медуза. Някога се губи, някога влиза в 100 метра мрежа, 500 килограма медуза. Според рибарите, риба в морето не липсва, но не могат да я уловят. Имаше малко пълно, той се изтегли, понеже влезе малко лифер в момента и паламута се изтегли. Има друга риба, някой такова по-малинкичко, вадяме по-малинкичко. Рибарите още не могат да си дадат обяснение за появата на тези големи медузи, но ако те не се махнат до една седмица, риболовният сезон отново ще бъде провален и това ще се окаже пагубно за поминъка на местните от Чингенескеле. Творческите ателиета от поредицата Артефакти в туристически комплекс Акве Калида продължават. Утре, 14 октомври, малките посетители на историческата местност ще могат да си изработят свои приказни замъци на клечка. Архитектурната декорация ще бъде допълнена от знаме, в което всяко дете ще вложи символика от своите представи за средновековните бойни турнири. Таксата от 3 лева за едно и 4 лева за две занимания включва и посещение в музея с 3D-мапинг.
Министерство на туризма заличава 71 дружества, вписани като туроператори в Националния туристически регистър. Сред тях има и такива регистрирани в Бургас, Несебър и Поморие. Заличаването е със заповед на министъра на туризма Николина Ангелкова, а причината е, че компаниите не са представили задължителната застраховка отговорност на туроператора, което е изрично условие за извършване на такава дейност. Определен е период от 2 години, през който заличените дружества нямат право да заявяват регистрация за извършване на туроператорска дейност, считано от датата на издаване на заповедта. Всъщност, те не са премахнати от Националния туристически регистър, но имената им са отцветени в червено. Това се прави, за да може при справка в регистъра потребителите да получават информация дали туроператорът е коректен и извършва дейност, спазвайки закона. Според действащите разпоредби на Закона за туризма, задължително условие е регистрираният туроператор ежегодно да сключва договор за задължителна застраховка, отговорност на туроператора с застраховател и да я представя пред Министерството на туризма в 14-дневен срок от сключването или подновяването й. Според буквата на закона не съществува правна възможност регистриран туроператор временно да спира дейността си или да няма валидна застраховка. В продължение на 80 години един камък подпира врата в местната ферма в американския щат Мичиган. Наскоро се оказа, че 10-килограмовият къс е парче от космическа скала, който е шестият по големина регистриран в щата и се оценява на сумата от 100 000 долара. Анонимен мъж от Гранд Рапидс, Мичиган, се обръща към Мона Сърбеско, преподавател по геология в Централния Мичигански университет, с молба да проучи камъка, който притежава от 30 години. Това е най-ценният екземпляр, който някога съм държала в моя живот, като парична и научна стойност, заявява в отговор изследователката. Находката, наречена Едмор, е голям желязно-никелов метеорит с висок процент на никел, 12%, а историята му е повече от странна. Настоящият собственик разказва, че когато е купувал фермата в Едмор, видял голям странен камък да подпира отворена врата. Оказало се, че през 30-те години на миналия век, старият собственик, тогава малко момче, видял с баща си как метеоритът пада в имота им, намерили го и го изкопали още топъл. От тогава насам подпирал вратата на фермата. Мъжът от Едмор наследил камъка, но тъй като забелязал, че хора печелят пари от намирането и продажбата на парчета метеорит, решил да направи оценка на своя камък. Оказва се, че скромният метеорит, който 80 години подпира вратата, струва поне 100 000 щатски долара, тъй като анализът му разкрива наличието на нови, непознати химически елементи. За него вече има оферти от Института Смитсониан, Музеят за минерали в щата Мейн и частни колекционери. Независимо от сумата, която собственикът ще получи, той обещал да даде 10% от продажната стойност на университета в Мичиган, за да бъдат подпомогнати студентите от факултета за природни науки. Учени обявиха, че с помощта на нов радиотелескоп в Австралия са засекли поредица от непознати радиосигнали от космоса. Те са общо 20 само за година, заявява Райан Шанън от Университета по технологии Свинбърн. За сравнение, от 2007 до 2018 година общият брой на подобни засечени сигнали сумарно е бил 10. Проучването на учените доказва, че тези радиосигнали идват от далечните зони на Вселената, а не от галактиките наоколо. Сред новите засечени сигнали са регистрирани и най-мощните досега. Повечето от тях са еднократни, като нямат видим източник. Един от малкото повторяеми е засечен преди няколко години, като е локализиран до галактика на 3 милиарда светлинни години разстояние. Учените ще се опитат да проследят източниците и на новооткритите сигнали. Те са в различни честоти, като показват през колко материал са преминали по време на пътуването си. Тъй като знаем, че идват от много далеч от Вселената, можем да използваме сигналите, за да засечем липсваща материя, която се намира в пространството между галактиките, което е много вълнуващо, заявява Райан Шанън от Университета по технологии Свинбърн. Учените за сега не знаят какво поражда тези сигнали, макар да не се изключва възможност да са от извънземна цивилизация, според астрономите, по-вероятно е да са дело на масивен обект, като неутронна звезда, например.
Един от най-опасните пътища в света минава през водопад. Става дума за пътя Мананг в Непал, който е с дължина близо 100 км и преминава през участък на 3000 метра надморска височина. Мананг Роуд, който се простира по протежение на планината Анапурна в Непал, е един от най-опасните пътища в света. Той не е само дълъг и ветровит, но участъци от него преминават директно по средата на гигантски водопад. Пътуването през този път може да отнеме много дни. В някои точки от годината той е затворен за туристи, защото е твърде опасно и невъзможно да се пресече. През топлите месеци пък има повече вода, защото ледът и снегът от планината се топи и наводнява района. Мананг е древен път, който някога е свързвал будистки манастири. По протежението има много невероятни гледки, включително Марфа, японската столица на Непал. За пътешественици, които не са достатъчно смели за да поемат по пътя, има летище, разположено в Манан, откъдето с малък самолет могат да излетят и да видят природните красоти в региона. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.